И сега при мен в студиото е Златан Златанов, адвокат, кандидат за кмет на град Русе, политическа партия Възраждане, бюлетината е 42. Кое ви мотивира, адвокат Златанов, да се кандидатирате за кмет на този ключов за България град? Ами, на първо място любовта ми към моя град. Вие към сте моя, си, да. Към моя роден град, в който съм роден, в който съм учил и основно, и средно, и висше образование, където бях председател на студентския съвет, в който работя, където са родени и двете ми деца. Аз и обичам моя град Да. и искам да живея в него, да работя за него. Обаче, вие, кандидатирайки се за кмет, трябва да се давате ясна сметка, че Русия е един стратегически град. Той може би ще се окаже като мястото, което ще бъде много важно за връзката между Европа и Близкия изток. Това е така. Значи, именно в стратегическото положение на нашия град, който се намира на 190 км по пряка линия от Варна, нашето най-голямо пристанище, и на 50 км по пряка линия от Букурещ, почти 4 милионен мегаполис през деня, и който се намира на връзката между Германия и Русия по река Дунав, се коренят и много отговори на много от нещата, които са се случвали, които се случват и които ще се случват. За съжаление, ние не можем да се възползваме, не се възползваме от стратегическото положение на града. Защо? Отдавна се говори за този коридор номер 9 ли беше? Колко беше? На първо място искам да кажа, че Русе е недолюбван от централната администрация в София. Защо според вас? Това може би се дължи и на комплекси от страна на администрацията, защото Русе някога в миналото е превъзхождал столицата по всички параграфи. Тук е било едно място с няколко селца, докато Русе е бил модерен град, в който е първото кино, първата ЖП линия, Барон фон Хиршовата, първата пивоварна, първата печатница. В рамките на шегата първия фестивал на торта гараж. Да, торта гараж от Русе. Русе е града, в който улиците получават имена за първи път изобщо в България. Аз не случайно казах за тази връзка, защото този път, който върви Русе, Велико Търново и към нататък Пловдив, Истанбул, това е една невероятна връзка. ЖП линията също е много важна. Именно във връзка с това съм и направил много питания към ресорните министри на транспорта и на регионалното благоустройство, и те така се прехвърлят топката един на друг. Питайте това министерство, а не питайте онова министерство. Примерно за канала Русе-Варна. Една идея, която е още от времето на Османската империя. Какво ще направите вие, ако станете кмет? Много неща трябва да се направят. Първото е да спрем изтичането на младежта от нашия град. Как? Това е изключително трудна задача, защото хората не може ги задължим да ги закрепостим да живеят някъде против своята воля. Хората напускат, търсейки препитания към по-големите градове, а и към чужбина вече, защото доходите, които се получават, не съответстват на техните потребности. Освен това, ние имахме много сериозна промишленост преди 1989 година. Русе е бил града с най-висока концентрация на тежката промишленост от глава от населението. Но в момента, при новите реалности, трябва да се направи така, че да дойдат високотехнологични производства, което ще помогне да се запази университета. Имате ли обаче екип, с който можете да реализирате тази идея? Имам и приятели, и хора, които са наши симпатизанти, които са сподвижници на тази идея. Града ни през последните 35 години не се развива в достатъчно задоволително, а от юговойните насам града ни е в регрес. Защо? Защото, както казахте, неговото стратегическо местоположение, първо бяха войните в Югославия, които блокираха навигацията по Дунава, а именно връзката с Австрия и Германия, оттам насетне, които минават транспортните коридори към Русия. А сега войната в Украйна също влияе на икономическото развитие на града. Освен това, в момента ние знаем, имаме такава информация, при нас се получават сигнали, че по Дунав мост, за съжаление, минават
транспорти с муниции в посока на Украинския фронт, което... Сигурен ли сте в това? Ами, имаме такава информация, включително и от украински шофьори, които минават по булевард България и по Дунав мост, което е изключително притеснително, тъй като, не дай си Боже, един инцидент... Дунав мост. До кога ще говорим за новите мостове над Дунав? 4 ли бяха обещали сега управляващите? За Русе още един, който да свържи с... Русе Георгиево. Да, Русе Георгиево, който да свържи с Велико Търново. Да. И оттам насетне Русе се оформя като един център, който се свързва Европа и с Африка и Европа с Азия. Да. Това е шанса за нашия град. Много неща може да се направят, но искам да кажа, че тези неща, които ще се направят, няма да дадат веднага необходимия резултат. Защото проблемите, които са в момента на лице, те не са от 4 или от 8 години. Проблемите, които са в момента, те са на лице от повече от 30 години. Те са натрупвани във времето. Русе е недолюбван град. Това е самата истина. На Русе му взимаха по времето на управлението на Иван Костов, апелативния съд, да. Надежда Михайлова, Велико Търново, Надежда Нески или каква беше тя, лобира апелативния съд да отиде в Велико Търново. При условие, че по време на царство България е имало 3 апелативни съдилища в Русе, в Велико Търново и в Пловдив. Примерно, окръжният съд в Варна е бил под юрисдикцията на окръжния съд в апелативния съд в Русе. Това е много хубаво. Да. Обаче, нека да преминем и към един друг въпрос, който също ми се струва, че е един от най-важните. Не само липсата на кадри, на инвестиции, но един от сериозните проблеми, поне аз така забелязвам напоследък в Русе, е мръсния въздух. Сега, по темата за мръсния въздух искам да внеса яснота, защото преди няколко дена имаше организиран протест за мръсния въздух от колцина граждани, който се оказа, че е превзет от така наречените психодесни, всъщност психолеви. Поддръжници на ПП и ДБ, които се опитват да експлоатират темата в своя полза, изцяло атакувайки кметската власт за проблемите с мръсния въздух и по този начин опитвайки си да извлекат дивиденд. Значи има проблем с мръсния въздух, това е безспорно. Проблема е комплексен. Да. От една страна проблема е, аз го казах, първо, че се превърнахме в депото за боклука на Западна Европа. Това е проблем, който не е само в Русе, това е проблем в много други български градове. Да. Второ, ние нямаме високотехнологични производства, защото имахме приватизация, престъпна приватизация, която да направи терен за тежките екологично замърсяващи производства на Запада, каквито има и в Русе. Да. После, в съседна Румъния се изгориха онзи ден 7000 декара стърнища от към Георгиево. 7000 декара стърнища. Това нещо да ви говори. Розата на ветровете, значи това се натрупва. Освен това, ние имаме информация също така, че определени политически централи в усилието си да заиграят с темата за мръсния въздух и да експлоатират по най-нечистоплътен начин, са стигнали до там да палят гуми на тирове в покрайните на града, така, защото да засилят усещането за замърсяване в гражданите. Ще направите ли така, ако станете кмет на Русе, че да няма такова голямо струпване на тежкотоварни камиони на Дунав мост? Задължително. Задължително. И не само на тежкотоварни камиони, а и да не минават транспорти с муниции в посока Украинския фронт. Защото това е прака заплаха за живота и здравето на русенци. Това не е само местен проблем, това е проблем от национално значение. Да, обаче когато мине един транспорт, примерно с 20 тона тротилов еквивалент по Дунав мост и каже бум, не само моста го няма, ами ги няма и блоковете по протежение на парка на младежта, които са на пряко отстояние на 2 км, примерно, от моста по въздух. До сега не сме получавали информация, поне ние не сме... Нет, това, не дай си Боже, аз не казвам да е умишлено, може да стане зло и нещастен случай. Не, че минават такива камиони. Имаше на 93-та година, имаше такъв случай в Дунарит. Да. Значи Русия трябва да бъде неутрална зона на мира. Неутрална зона на мира, благоденствието и просперитета.
нашия град е преживял най-бурните си стопански години преди Първата световна война, когато Дунавската империя, Австро-Унгария е търгувала с Русия и транспортите са минавали по река Дунав. Един кратък въпрос. Аз разбирам, че вие познавате проблемите на Русе, но знаете ли как да ги решите? Точно за това казвам, че проблемите няма да се решат от раз. Да. Проблемите ще се решат първо, запазвайки всички добри практики от предходни администрации, не допускайки произвол репресивен с гонение на хора от общинската администрация. Това нещо с политическите метли е нещо отвратително. Трябва да се даде възможност за изява на всеки един технократ, специалист, независимо от неговата партийна отсветеност, щом той иска да работи за благото на своя град, за благото на отечеството. Ние имаме вече изготвени програми, които няма ги оповестяваме, защото знаем, че това ще стане обект на кражба от страна на други централи. Но мога да ви попитам, имате ли конкретни програми за развитието на съответните сектори, като срокове, като години? Вижте, примерно, ние считаме, че ако не може да се влива в общинския бюджет таксата Дунав мост, то така изобщо не бива да има. Има ли такива такси по... А не се ли влива сега? Не, тя отива в републиканския. Ние знаем за порочни практики от преди 20 на години, когато там има един униформен с билетчетата, с кочана, обаче той е напечатан на принтер. Парите се вземат, отиват в черни партийни каси и така, години наред. Как обаче ще... Има ли, кажете ми, такса за преминаване по мостовете между Германия и Франция? Не знам. Има ли такса за преминаване по мостовете между Германия и Холандия? Обещавате ли на русенци да спрете това? Това ще се поведе като битка. Русия трябва да се отвори към Букурещ. Защото шанса на Русия в бъдеще е все по-тясното вързане с Букурещ, където са и централите на много инвеститори. Русия трябва да се отвори към високотехнологични инвестиции от страна на изтока, като Китай, като Япония. Защото само благодарение на високотехнологичните инвестиции ще се спре проблема с мръсния въздух. Когато имаме високотехнологични производства, оптика, електроника и така нататък, няма да имаме това замърсяване от алуминия, примерно, който един от големите заводи бълва във въздуха. И това е публична тайна. Да. И този завод беше спонсор на една от фундациите, която беше под опеката на предходни кметове и дълго време се мълчеше за тези проблеми. Има в момента проблем с въздуха и много граждани боледуват от астма, именно заради алуминия, който се пуска. Тези дни гледах протести в Русе. Аз ви казах, протести има перманентно, но протестите са разнопосочни. Аз съм бил адвокат на много от гражданските асоциации и на комислещи граждани, които през годините дори успяха да съберат 15 000 подписа в подкрепа на референдум за чист въздух. Какво? Но Общинския съвет не допусна това да се случи, явно под влияние на съответни... Той парламента не допусна референдума за еврото. Иначе има проблем. Партиите, които са в Общинския съвет, говорят за този проблем, обаче когато трябва да се гласува за такъв референдум, са против. Защо? Защо го правят? Защото те също имат някакви отношения с замърсителите. Но той проблема е комплексен, не е само на местно ниво. Шапката е в София, България е колониална територия, Министерството на околната среда и водите е изключително ключово в това отношение. В началото на нашия разговор вие споменахте нещо интересно. Сега искам да ви помоля съвсем накратко, защото нямаме и много време, да кажете докъде стигна тази идея. Тя е от десетилетия, канала Русе-Варна. Тази идея не е стигнала до никъде. Аз зададох въпрос към министъра на регионалното развитие. Той ме прати към министъра на транспорта, той ме препрати обратно. Изобщо тази идея стои в виртуалното пространство. Те дори не могат да намерят и проектите за този канал, които са от преди 50 години. Това нещо е абсолютно безобразие. Ако имаме канал Русе-Варна, със сигурност региона ще живне. Защо? Защото се съкращава пътя до Дунава. После, този канал може да способства за производство на електроенергия, благодарение на водните маси. Този канал може да реши проблема с напояването
на големи земеделски площи в Лудогорието и Добруджа, където знаем, че водата е кът. Да. Един такъв мащабен инфраструктурен проект ще раздвижи и други сектори от икономиката в региона. Няколко думи, защото аз знам, че Русия е един град с богати културни и спортни традиции. Как ще развивате града в тази област? Града има традиции и те са от времето, когато е бил неговия бурен стопански цъфтеж, когато е имало икономически възможности. Би следвало да се създаде икономическата среда за неговото културно развитие. Защото за каква култура говорим, за какво меценатство говорим, когато ти нямаш 5 лева в джоба да си купиш една закуска. А камо ли билет? Да, а камо ли билет. Добре, какво друго предвиждате вие като програма за развитието на града? Разбира се, така синтезирано, ако може. Ние развиваме програма по отношение на работа с младите хора. Аз съм бил председател на студентския съвет в университета и работа с младежта ми е при сърце. Нашия град силно намаля през последните 30 години. Ако някога бяхме 225 хиляди души, сега сме под 100 хиляди. За съжаление, по-голямата част сме във възраст над 40-те. Това е много тревожно по отношение на демографската пирамида. Русе се получи следната картина. Русенци излизат в посока Варна, София и чужбина. В Русе идват хора, които са примерно от Хинтерланда на Русе, около Исперих, Дулово, Разград. Но в един момент и тези хора ще излязат. А това, което е около нашия град, е демографска пустиня. България е в клинична демографска смърт. Това трябва да си го кажем открито, без да се лъжим. И трябва да се работи по два вектора. Първият вектор е, има вече наченки за това нещо, има програма, която да подпомага репродукцията в Русе. Трябва да се налият още средства в тази посока. И второ, да се качи жизнения стандарт. Как? Това ще стане с политики, които са комплексни. Това ще стане с микс от политики. Чрез, ако не можем да намалим поне местните данъци и такси, поне да не допуснем тяхното увеличаване. Защото има и такива тенденции, които да се спрягат в публичното пространство. Русия е един от градовете, който цените на хранителните продукти е доста по-високо, отколкото примерно в София. Нивото на доходи е по-ниско, отколкото София. Значи, виждате каква голяма ножица се получава. Да, имаме по-малко от една минута. След изборите аз ще ви поканя подробно да си поговориме. Но защо жителите на Русе трябва да гласуват за вас с бюлетина номер 42? Ами вижте, аз не съм някакъв парашутист. Да. Не съм продукт на някакви задкулисни договорки. Не участвам в такива. Нашата програма е ясна. Ние искаме да възродим България, искаме да възродим нашия град. Това ще започне от Русе, града на възрожденците, на Баба Тонка, на Ангел Кънчев, на Захари Стоянов, града, от който е тръгнало националното възраждане. Да. И ето защо апелирам да подкрепите политическа партия Възраждане, която е партия алтернатива на статуквото, партия, която е гласът на вас. Благодаря ви. Времето ни изтече. Купуването и продаването на гласове е престъпление.